Здравейте отново! Днес дойдохме до Русе, до представителството на Kia в този град, за да ви покажем един наистина много интересен автомобил и да разберем какво точно представлява той. За какво ви говоря? Говоря ви за изцяло новата Kia EV6. Новият електрически модел на марката. Защо той е интересен? По ред причини. Първо, ценово, въпреки че цената на електрическите автомобили все още не е ниска, но този ценово се представя много добре. Освен това, предлага изключително много, дори и в базовото ниво на оборудване. Този е такъв, след малко ще видите за какво става въпрос. Освен това, като пробег и като възможности за зареждане и като мотори, е доста добре. Затова изгледайте видеото до края. Преди това, ако не сте се абонирали за нашия канал, преспокойно може да го направите, защото сме ви подготвили един епизод. С не един, не два, да, познахте, не с три, а с цели 4 модела в едно видео. Така че, наистина, абонирайте се, ще си заслужава. Но сега ще разгледаме в подробности какво представлява този автомобил, нашите първи впечатления, като дизайн, като изработка, като вътрешното пространство и много вероятно е даже да имаме възможност и да го пробваме. Затова, сложете палец нагоре на видеото, ако ви харесва. Та първо, като дизайн. Естествено, електрическите автомобили винаги изглеждат малко по-различно от това, което сме свикнали. Лично на мен, дизайна на този автомобил ми допада изключително много. Отпред много интересни дневни светлини. Знаете, винаги, когато правим ревюта на Kia, ви казвам за тигровия ми нос, който тук е изчезнал. Или по-скоро, както Kia му казват, това е дигиталният тигров нос на Kia. За това си говорим. Отново виждате новото лого и много интересни дневни LED светлини с Full LED фарове. Определено предницата на мен много ми харесва като размери. Този автомобил всъщност прилича на хетчбек, но Kia го определят като кросовър, защото той всъщност съчетава и двата типа автомобили в едно, което е супер странно, но се е получило много добре според мен. Изобщо не е малък, 4,70 дължина. Междуосието. Може да познаете колко е междуосието на този автомобил. 2,90. Почти 3 метра, което означава, че вътре ще има много пространство. Това ще го погледнем съвсем след малко. Страничната линия е много интересна. Има си хромирани детайли навсякъде. И тази лайсна тук, тези две лайсни всъщност тук, преминават и в стоповете, които изглеждат супер добре според мен. Винаги съм казвал, че харесвам тези свързващи лайсни по средата. Тук я имате и определено стои много, много интересно. Освен това, това е някаква декорация, обаче пак изглежда супер. Та дизайна наистина е впечатляващ, запомня се определено. И няма начин този автомобил също да остане незабелязан, както ви казах и за спортича в предходното ни видео с него. Та, като интериор какво имаме? Имаме вече долу-горе такъв тип дизайн, какъвто Kia правят в... Влизането и излизането в автомобила е много... За първи път сядам в Kia EV6. И впечатлението ми, отначало вие го видяхте, влизането наистина не е толкова нисък, колкото стандартен автомобил или примерно като някои от основните му конкуренти, да речем Tesla 3. Всъщност конкурентите на този модел, знаете ли кои са? Hyundai Ioniq 5, което си е буквално на същата платформа. Skoda Enyaq, Volkswagen ID4, както и Tesla Model 3. Тук влизането и излизането става супер, в Теслата е леко по-ниско, в Еняка е малко по-високо, това е точно по средата и е супер удобно. Вътре имате вече двата дисплея, сега ще ги светнем с копченцето от тази централна конзола, която е повдигната. Виждате колко място има тук? Виждате ли всъщност? Да. Има супер много място. Тя е повдигната. Може да се слагате каквито неща искате, без значение. Та тези дисплеи сме ги виждали вече в повечето модели на Kia. Това е съвсем нормално. 12,3 инча, както и 12,3 инча. Виждате, батерията е на 76%, имаме 360 инч. Та докато сме на батериите, с този EV6 модела имате
две батерии, едната е 58 кВт, а другата е 77,4. 58 кВт е с по-малкия мотор, който е 160 конски сили, 170, извинете, и той е в базовото ниво на оборудване. Само според мен, ако си взимате такъв тип автомобил, за да имате възможно най-дългия пробег, е точно такава комбинация като този. Long Range модела, който е с 77 кВт батерия и с 236 конски сили, ако се не бъркам. Който е напълно достатъчно за такъв тип автомобил. EV6 може да бъде освен това с 325 конски сили, още един различен. Може да бъде на 4x4, може да бъде и само назадно, когато е Long Range версията е назадно. Ако искате обаче, все още не е излязал, може да изчакате да излезе, ще има GT модел, който ще бъде с 585 коня, пак с тази 74 кВт батерия, там ускорението от 0 до 100 ще бъде 3,5 секунди, 740 нм, ако се не бъркам. Да, цената става малко солена, ви сега ще кажете 148 000 за Kia Nemercy, но автомобилът ускорява много по-добре от доста спортни автомобили. Иначе в тази конфигурация, каквато е нашия, цената му е 99 990, ако се не бъркам. Имате пробег от около 528 км, което за електрически автомобил е повече от супер, според мен. С най-мощния двигател и пак с тази батерия 77,4 кВт ще е около 400 км пробега, което в никакъв случай не е лошо. Ето, всъщност сега сметнете, защото аз в момента няма да мога да сметна, 76% остават, 24% са изразходени, имаме за 360 км рейндж. Значи може и да се постигнат такива резултати, каквито казват, като, само секунда да спрем звуковете, дано нямаме проблеми с YouTube видеото заради тези звукове. Та като материали, тук имате някакъв текстил. Това все пак е базовото ниво на оборудване, да кажем. Имате текстил на таблото. Имате си този панел за мултимедията и съответно за... Само секундичка да го спрем. Ето, затова говорим, че понякога това не е много удобно за работа, но този панел всъщност ви позволява да контролирате едновременно както и мултимедията, така и климатичната система. Да се върнем на материалите, тук е, това е някаква текстура, не е текстил. Като пластмаса стои, вратите са меки. Материалите не са като да речем на Audi e-tron, но пък и цената не е такава, така че като сглобка изглежда доста добре. Централната конзола, тук е бутона за стартиране, не за палене на автомобила. Имате си този селектор за скоростите, то всъщност то не е за скорости, а за назад свободна и съответно напред. Тук има място за зареждане на телефон, още в стандартното ниво на оборудване. Автомобилът има изключително много екстри стандартно. Даже не знам дали ви трябвате някои от по-високите нива на оборудване, защото автомобил наистина има изключително много екстри. Вулана е леко странен според мен. Само така тук е свободно. Имате бутон, който да променя. Я да затворим вратата, за да може да видите какво прави този бутон. Ето, това е стандартния изглед в момента на Sport, Eco, нормално и Sport. Тук с увеличаването на скоростта се пълни самата графика червено. Това ви показва колко батерия изразходвате и ако всъщност регенерирате, което се случва с тези лошчета тук, може да направите автомобил да се кара само с един педал в интерес на истината. Тук ви показва ако всъщност се зарежда и батерията. Я да видим каква друга информация ще може да извлечем от дисплея. Ами, стандартните неща за тези централни дисплеи на Kia. Те са изключително приятни, изключително добри. Мултимедията реагира много бързо в интерес на истината, както всички такива. Я да видим тук какво имаме. Това е много хубава графика. Това ви показва колко ви остава като пробег и ако спрем климатика, колко всъщност може да добавим. В случая нищо не може да добавим, защото не се движим и той не харчи чак толкова много ток.
Та, седалките също са изключително удобни, като усещане отпред автомобилът е много, много интересен и много удобен и много просторен, но на най-просторната част, много сериозно предимство на Kia EV6, само секунда, че си иска ключа вътре. Вижте само дръжките как се отварят. Като на Tesla, в най-високото ниво, когато се доближите до автомобила, те сами се отварят, за да ви е по-лесно да нямате това натискане тук, защото не е от най-удобните, честно да ви кажа. Особено с една ръка. Та, за какво ви говоря? Тук отзад има изключително много място. Автомобил все още е с найлоните в интересни местата, но пък да се запази за... Уау! Уау! Добре. Ха. Искам да видите колко място има за краката ми. Това е заради това удължено междуосие, което имат електрическите автомобили, защото те нямат нужда от двигател отпред. Пода е равен. И тук двама, трима, само да дойде и до другия край, трима ще се събирате без абсолютно никакъв проблем, без значение колко са големи пътниците отпред. Тук наистина има изключително много място. Я да видим. Тази седалка може да си я настроявате, ако искате да сте по-изправени, ако искате да ви е по-комфортно, ей така да се излегнете. Наистина отзад има изключително много място, даже централната част на задната седалка е много широка. Ето ви един поглед от тук, да видите интериора, таблото, добре изглеждащо, добре направено. Да ви кажа честно, впечатлен съм от този автомобил, имайки предвид и цената. Нещо, което забелязвам, че нямате тук отзад отново, са USB-C изходи или каквито и да са USB изходи. Няма и управление за климатичната система на този ред седалки, а пък би било хубаво да има. Знаете ли, що няма USB-C изходи? Защото те са вградени тук в седалката, както го правят вече от Kia и в другата, но тук няма никакво управление. Имате тук въздуховоди, но ще да хубаво да има тук управление все пак за децата, стандартни джобчета, и тук да си закачате палтото, якето или каквото искате за главата. Да, малко по-малко пространство има за главата, защото все пак наистина купето е доста скосено. Тук материалите са пак малко по-твърдички, но пък не чак такъв проблем според мен. Да видим отвън още малко и багажника. Така. Преди да ви покажа багажника всъщност, порта за зареждане от Kia са го интегрирали супер бързо. Супер бързо и супер добре. Само го докосвате, той се отваря. Това е още едно от преимуществата на този автомобил. Може да зарежда до 240 кВт станции, което означава, че може да имате възможност да го заредите. В България в следващо още няма такава възможност, доколкото знам, но най-вероятно в бъдеще ще има, да го заредите от 100 до 80% в рамките на 18 минути или, както казват в Kia, за 4,5 минути, 4 минути и половина, може да заредите толкова електричество, че да изминете 100 км, което е страхотно. Затварянето, само леко го побутвате и то само се затваря. А може да го правите вътре от автомобила също, в интерес на истината. В най-високото ниво на оборудване тази врата е умната врата на Kia и се отваря сама. В нашия случай не е толкова умна, ние трябва да я отворим. Да видим какво имате тук. Чанта за кабелите, ако искате. Багажника 490 литра, ако се не бъркам. Има и по-големи от този, не е най-големия, но е напълно достатъчен. Ето ги кабелите. Къде са, тази кора може да я махнете и да имате малко по-голям багажен обем, но проблема според мен тук идва заради скосената форма на купето и е това нещо, като се затвори багажника и изяда леко от пространството, затова е малко по-малък багажния обем. Иначе като дълбочина си е супер. Имате си и дръжки, които да смъкнат седалките супер лесно, да стане равен пода.
Но нямате бутона за затваряне на вратата. Трябва ръчно, което не е такъв проблем. Много, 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 много интересен дизайн отзад. На живо автомобил изглежда супер. Това тук са... Е, да погледнем 19-ките трябва да са. Затворим вратата хубаво само. Да. Това са 19-ки, защото това е базовото ниво на оборудване. В следващото имате 20-ки, в най-високото ниво е 21. По принцип ще направим и по-детайлно видео на този автомобил с какво включват екстрите като ниво на оборудване, какво трябва да платите и така нататък. Но в момента ви показваме наистина нашите първи впечатления от него, които са супер добри. Автомобил изглежда прекрасно и е много интересен. И сега остана само да го покараме. Така, да пробваме как се държи на пътя и този интересен автомобил. Купето добре обешумено. Има лек шум от гумите, но все пак сме на 19-ки. Отвън не се чува кой знае какво. 236 конски сили. Добре. Добре, но ще гледаме да не нарушаваме законите по пътищата. Така че някой друг път наистина ще пробваме как ускорява до 100. В момента не можем. Вулана очаквах да ми е малко странен, но всъщност е доста удобен, доста плътен е и се усеща добре. Другото нещо, което веднага ми прави впечатление, е позицията на седене. Високо стоите, всъщност не изглежда така на живо или на снимки, но стоите доста високо в автомобила. Пътя напред се вижда перфектно, огледалата са големи, назад се виждат добре, даже и на това също. Не е ограничена видимостта в никакъв случай. Освен това, в най-високото ниво имате тази прекрасната камера с изглед от 360 градуса, която Kia вече слагат. В стартовото пък имате камера заден ход, така че в това отношение няма да имате абсолютно никакъв проблем. Вулана е лек отначало, но се втвърдява, пък и в момента системата се опитва да ни държи в лентата, защото тя е включена. Той има абсолютно всички системи за сигурност този автомобил, което е напълно нормално. Когато Kia му казват iPedal, когато сте на третата степен за регенерация, наистина може да карате автомобила без да нцъкате спирачката, ускорявате, пускате и той веднага започва да спира, като по този начин естествено се зарежда малко и батерията, не е кой знае какво. И да се опитаме да се ориентираме, да намерим в момента какъв е разхода. 19 кВт на 100 км, 18, което е приличен разход. Не е кой знае какво, едни ни караме много бързо, но пък ето веднага намалим. Приличен разход за такъв голям автомобил. 2 тона тежи, 2 тона и 50 кг, ако се не бъркам. Ускорението е добро. Звук наистина отвън почти не се чува, което е много приятно. Все пак трябва да е комфортно пътуването. Като окачване, струва ми се, че окачването е леко по-твърдо, да речем, от на Hyundai Ioniq 5. Малко по-стегнато е. Но пък така автомобил е доста по-стабилен и доста по-приятен за каране, в интерес на истината. Харесва ми. Тези неравности не се усетиха. Въпреки че сме на 19-ки, автомобилът преминава през тях много добре. Все пак си говорим за почти 3 метра между оси и 1,90 е широчината на автомобила. Това е най-хубавото качество на електрическите, освен ниските експлоатационни разходи във времето, но ускорението им е супер. На мен ми допада. А ако на вас ви допада видеото, може да се абонирате за нашия канал, може да му сложите палец нагоре, да го споделите и ще се видим следващия път.